3 март 1913. На официалната дата, която приемаме за рождена на нашия клуб, група ученици от Варненската мъжка гимназия създават туристическо дружество Галата, преименувано малко след това на река Тича. За да открием най-дълбоките корени на Черно море обаче, трябва да се върнем 4 години назад, през лятото на 1909. Тогава няколко момчета, водени от Стефан Тончев и Стефан Данчев, деца на поборници, участвали в руско-турската освободителна война, основават футболистично дружество Спортист. То се появява като антагонист на създадения през 1907 в града спортен клуб Атлас. В Атлас членували етнически гръцки младежи, живеещи във Варна, които не приемали добре в тима си българските момчета. Именно заради това те основават свой отбор, където да практикуват играта футбол. Председател на Спортист става Стефан Данчев, а Стефан Тончев изпълнява ролята на касиер. Неговата родна къща, намираща се на днешната улица Стефан Стамболов, там, където сега е паркингът на хотел Одесос, служи за клубно помещение. За своите тренировки момчетата използват поляна в морската градина, където днес се издига сградата на аквариума. Освен всичко друго, Данчев и Тончев изпълняват ролята и на треньори, тъй като добре познават правилата на футбола. Имената на другите в състава на Спортист, които днес трябва да приемаме като основоположници на нашия клуб, са Сергей Календжиев, Кирчо Ангелов, Арами Киркор Киркорови, Тодор Филипов, Ставри Флорев, Емануил Фишфишев, Никола Ницов, Добри Добрев, Боян Попов, Стефан Гирканов и Георги Киселов. По идея на Стефан Тончев, на 24 май 1914 година Спортист и река Тича се обединяват в общо дружество, което продължава да носи името река Тича поради вече съществуващата регистрация и утвърден устав. През следващите години тичанци се превръщат в най-добре развитото дружество в България, новатори в много аспекти. През лятото на 1915-та Тича гостува в Бургас на местен отбор в първия в историята междуградски мач у нас. На 6 декември 1915 пък тичанци участват в първия документиран мач на български отбор срещу чуждестранен. Завършват 4-4 с немския 21-ви померански полк. Година по-късно дружеството понася тежък удар. На 6 ноември 1916 Стефан Тончев умира едва на 20 годишна възраст. По време на Първата световна война той е изпратен на Добруджанския фронт, където се разболява от коремен тиф и губи живота си. Въпреки огромната загуба, Тича запазва статута си на водещ клуб в България. 3 години след смъртта на Тончев, дружеството издава написаната от него книга «Футболът, правила и наставления». Това е първата футболна книга в страната. През 1919-та идва времето за първите сблъсъци между Тича и столичните отбори Левски и Славия. До този момент пионерите на българския клубен футбол от Варна и София са чували един за друг, но все още не са имали честа да премерят сили на футболното игрище, за да докажат кой е най-добър в България. След дълга кореспонденция с писма и телеграми, е стигнато до споразумение софийските тимове да гостуват край морето през лятото, след което Тича да върне визитата в столицата. Първо пристига Левски. На 3 август 1919 софиянци са пометени с 4-1 пред пълните трибуни на Колодрума. 2 седмици по-късно във Варна гостува Славия, който до тогава няма загуба в 6-годишната си история. Тича разбива и този съперник. 3-0, като двубоя ражда любопитен факт, предаван от поколение на поколение. В един момент на вратаря на тичанци Кирчо Ангелов му става толкова скучно заради липсата на работа, че запалва лулата си, иска стол от публиката и сяда да чете вестник. Месец след това варненци връщат визитата, като на 28 септември в София отново постигат победа над Славия. 1-0 с гол на Никола Люцканов. Безспорно е доказано, че Тича е номер 1 в страната.
В тези мачове за отбора играе и първият чужденец в българския футбол – английският нападател Ари Матей. Успоредно с успехите на тичанци, на 3 април 1916 във Варна е създадено и спортно-туристическо дружество Напред. През 1919 то става клон на Тича, а две години по-късно се отделя в самостоятелен клуб, който на 1 май 1921 приема името Владислав. В следващите години Тича и Владислав, двете съставни части на настоящия Черноморе, са грандове в българския футбол. През 1923 владиславци стават първият български отбор, изиграл футболна среща в чужбина. На 26 август зелено-белите постигат победа с 2-0 като гост срещу румънския Виктория Констанца. Тичанци не остават по-назад и през 1925 стават първият български отбор, спечелил международен трофей. Те триумфират във Великденския турнир за купата на Букурещ в конкуренцията на местните Трикольор и Спортул Студентеск. Година по-рано пък, през 1924-та, лидерът на Тича Боян Бянов е определен за капитан на първия в историята български национален отбор, който участва на Олимпийските игри в Париж. Големите успехи обаче те първа предстоят. През 1925-та Владислав става първият в историята официален шампион на България и носител на царската купа. Зелено-белите побеждава с 2-0 Левски във финала, игра на Софийския стадион Юнак, с попадение на Андрей Иванов и италианският си капитан Егон Терцета. На следващата година владиславци дублират успеха си, макар и по служебен път. Съперник във финала този път е Славия. Срещата завършва 1-1 след продължения, като белите не се явяват за преиграването и варненци отново са провъзгласени за първенци. През 1934 Владислав става за трети път шампион след победа с 2-0 срещу Славия, с голове на Венелин Димитриев и Кирил Денев. Освен това, отборът е двукратен вице-шампион в държавното първенство през 1928 и 1930. Тича от своя страна достига два пъти до финала на шампионата през 1935 и 1936. През 1937 в България е създадена национална футболна дивизия с 10 отбора, сред които Тича и Владислав. В първия сезон от нея двете съставни части на Черноморе окупират първите две места в крайното класиране. Тичанци са шампиони, а владиславци се задоволяват с второто място. Всички останали са след тях. Година по-късно, през сезон 38-39, Владислав отново става вице-шампион. На 18 февруари 1945-та Тича и Владислав се обединяват под името Народно дружество за гимнастика и спорт Тича Владислав. Двата клуба влизат в обединеното дружество с историята си, с всички спечелени трофеи, с всичките си налични средства и с целия спортен инвентар, с който разполагат. Съответно, обединеният клуб се превръща в пряк наследник, както на тичанци, така и на владиславци. На 11 май 1947 в него се влива дружество Приморец, като името е променено на Тича Владислав Приморец. През 1948 клубът става част от новосформираната А група, като през октомври същата година минава под шапката на военноморските сили. Името на отбора е променено на Ботев при Дом на народната войска. От 1 януари 1949 тимът се здобива с първия в историята си щатен треньор – легендарният защитник Иван Муканов. Впоследствие той се превръща и в наставника, който най-дълго е бил начело на отбора – общо над 20 години в 4 периода. През сезон 1948-49 моряците завършват на 6-то място в дебютния сезон на елитното първенство, като имат равен брой точки, но по-лоша голова разлика с 3-я, 4-я и 5-я в крайното класиране. Нападателят на тима Нетко Недев Пилето става голмайстор на шампионата с 11 попадения, колкото има и Димитър Миланов от СДНВ. През 1953-та, под името ВМС,
отборът записва най-доброто си класиране досега в А-републиканска футболна група – трето място. За успеха обаче футболистите не получават бронзови медали, а само грамоти. Освен това са наградени с гостуване в Източна Германия, осъществено година по-късно. От тези времена започват и станалите по-късно традиционни международни матчове с силни европейски клубове. Постигнати са победи срещу реномираните унгарски Вашаш и Ференцварош и бронзовият медалист на ГДР Динамо Дрезден, а през 1955-та е регистрирано равенство 1-1 във Варна с френския вице-шампион Тулуза. През юни 1957 клубът приема името Армейски спортен клуб Ботев, а от януари 1959 получава названието, което носи и до наши дни – Черно море. През 60-те години на 20 век моряците са един от най-стабилните клубове в А-републиканска футболна група. Не успяват да постигнат нещо по-значимо от четвърто място в шампионата през сезон 68-69, но разполагат с ярки фигури, заради които трибуните на Юрий Гагарин са пълни в почти всяка среща. Между 15 и 30 хиляди зрители посещават обичайно домакинските мачове на черноморци, а за големите сблъсъци с водещите отбори се събират и по 50 хиляди души. Често Черноморе е отборът, който разпределя призовите места в първенството. И макар високата класа на играчите да не намира реално изражение в постижение на родна сцена, то в международните срещи ясно проличава, що за тим са черноморци. През 1962 те завършват 1-1 с шампиона на Съветския съюз Динамо Киев. През 65-та побеждават с 4-3 първенеца на Чехословакия Спарта Прага и с 2-1 английския елитен клуб Шефилд Уенсди. А на 8 юни 1966 с 2 гола на Здравко Митев и 1 на Стефан Богомилов е сразен Аякс с младия Йохан Кройф в състава си. 3-1. Между 1964 и 1967 Черноморе два пъти участва в турнира за Балканската купа, където липсата на късмет и лошо стечение на обстоятелствата не позволяват на отбора да стигне поне до финала за трофея. Това особено се отнася за първото участие, когато са постигнати победи срещу турския Бешикташ, румънския Рапид Букуреш и албанският 17 Нентори Тирана. През 1966 Черноморе получава покана да гостува за 3 мача в родината на футбола. Турнето се осъществява само няколко дни след като Англия печели световната титла. Моряците играят под името Варна, тъй като в състава им са включени и играчи на Спартак. В първия матч на 8 август 1966 черноморци се представят достойно, като губят с 1-2 на стадион Хилсборо от финалиста за FA Cup Шефилд Уенсди. Почетният гол във вратата на английския национал Рон Спрингет е дело на Никола Димитров. Следващите две срещи на острова са още по-успешни. На 10 август 1966 моряците завършват 1-1 с Ковентри Сити на Хайфилд Роуд. Равенството е донесено с майсторски гол с глава на Стефан Янев, а на следващия ден местният вестник The Coventry Evening Telegraph пише: българите, първите от тяхната страна дошли да играят в Ковентри, доказаха, че стоят над много от континенталните тимове, провеждали мачове в Англия. Те бяха физически мощни, действаха умело във всяка фаза на играта и при повече упорство биха се поздравили с победата. Победата все пак идва в третия двубой на Черноморе в Англия. На 13 август възпитаниците на Иван Муканов побеждават с 1-0 Нотингам Форест, който месеци по-късно става вице-шампион. Единственият гол на стадион Сити Граунд бележи още във втората минута Димитър Буснов с мощен шут от близо 30 метра. След последния съдийски сигнал, играчите на Нотингам се подреждат и правят шпалир на черноморци, които са изпратени с бурни аплодисменти от съперниците и феновете по трибуните. 3 години по-късно Черноморе осъществява друго паметно турне в страната на изгряващото слънце Япония. Там моряците изиграват 3 мача с японския национален тим, който по това време е актуален бронзов медалист от Олимпийските игри в Мексико. Варненци са посрещнати в далечния изток като суперзвезди.
На всяка тяхна тренировка е пълно с журналисти. Още преди мачовете селекционерът на японците Кен Наганума обявява: възхитен съм от физическото състояние на българите. Имат невероятна острота в атака. Това е първокласен отбор. Що се отнася до техниката им, те са на професионално европейско ниво. Първият мач в Токио на 17 септември 1969 се играе при проливен дъжд, което не позволява на черноморци да разгърнат техническия си потенциал и срещата завършва 0 на 0. Два дни по-късно обаче, при хубаво време, моряците помитат своя съперник с 4 на 1 пред 35 000 зрители. По два гола бележат водещите нападатели Стефан Богомилов и Здравко Митев. Играхме срещу изумително силен отбор. Ако мачовете срещу Арсенал и Борусия Мюнхен-Гладбах бяха като гилотина, която изведнъж се стовари върху главите ни, този път усещането беше, че противникът е специализиран в нанасене на многобройни прободни рани с нож, пише японският журналист Юзо Хираки. Третият мач се играе в град Киото и Черно море отново печели. 1-0 с гол на Кевор Тахмисян. През следващото десетилетие черноморци с малки изключения запазва статута си на стабилен отбор в А-републиканска футболна група. Продължават и все така да бранят достойно честта на клуба и града в реномирани международни сблъсъци. Така, например, през 1980-та Черноморе завършва 1-1 с Атлетико Мадрид на турнир в Казабланка за купата на мароканския крал Мохамед V. Дюшекчиите имат в състава си бразилския магиосник Дирсео и испанският национал Рубен Кано, но предвождани от вездесъщия Божил Колев, моряците отстъпват едва след изпълнение на дуспи. През сезон 1981-82 под ръководството на Спас Киров те са на крачка от спечелването на бронзовите медали в първенството, но в крайна сметка остават на четвърто място. Все пак, той им позволява за първи път да участват в турнир под егидата на УЕФА – Интертото. През лятото на 1982 Черноморе попада в група с Байер Леверкузен, Стандарт Лиеж и Хвидовре. На стадион Юрий Гагарин са постигнати победи срещу белгийците и датчаните, а срещу Байер е записано равенство 1-1. През 1985 и 1988 отбора два пъти достига до финала за купата на Съветската армия, но трофея му се изплъзва. С идването на демокрацията настъпва най-слабият период в историята на клуба. Безпаричие и участие основно във втория ешелон на българския футбол. Между 1994 и 2000 година Черноморе е в Б група 6 поредни сезона, което е най-дългия период на отбора извън елита. Все пак обаче моряците са съхранени, а както знаем, след всяка буря изгрява слънце. С настъпването на 21 век идват най-успешните времена за клуба след Втората световна война. През 2006 и 2008 Черноморе два пъти достига до финала за купата на България. През 2007 участва за втори път в историята си в турнира Интертото, където се представя достойно срещу италианския Сампдория. През 2008 под ръководството на Никола Спасов изиграва паметни мачове в турнира за купата на УЕФА. Последователно са отстранени андорския Сан Джулия и израелския Макаби Нетания. В директен спор за влизане в групите на турнира, моряците срещат немския Штутгарт. Отишъл централен с глава, ударение на лова за Черноморе! Прекрасно изпълнение! Може би Домакинов е това, не виждам. Не, Танко Дяков! Танко Дяков е героя! Минутата е 42-а, невероятно изпълнение! Целият стадион Васил Левски е на крака. В България губят 1-2, а в реванша водят 2-0 до 83-та минута. Но в крайна сметка допускат изравняване. През сезон 2008-2009 воденият от Спасов тим повтаря най-доброто си класиране досега в А-група. Трето място. Бронзовите медали носят второ поредно участие в евротурнирите. В Лига Европа е отстранен молдовския Искра Стал,
след което черноморци отпадат с две минимални загуби от холандския гранд ПСВ Айндховен. Така стигаме до щастливия 30 май 2015-та. Ернандес, подаване, центриране след това в наказателното поле. Топката отклонена с глава и това е гол. Черноморе изравнява. Бъкъри е точен. 1-1. Черноморе изравнява резултата. Не се ориентираха защитниците на Левски. Бъкъри с подаване. Получи топката в наказателното поле. Тъмнокожия футболист я изпраща в мрежата на Боян Йоргачевич. Неописуема радост за варненци, които се прегръщат край страничната линия. Отбраната на Левски е наказана от Бъкъри 1-1. Да видим сега как ще се развие атаката на Черноморе в заключителните минути на мача. Черноморе стига до гол. Невероятно! Матиас Куриор бележи и Черноморе побежда с 2-1. Велика игра в футбола. Преминава през какви ли не обрати. Бъкъри, Куриор и за първи път в историята купата е във Варна. А само два месеца по-късно и суперкупата след успех срещу шампиона Лудогорец. Пространство за Стефан Станчев, а добро включване на десния край. Бранител и отлично центриране. 1-0 за Черноморе. Прекрасно попадение на Мехди Борабия. Човекът във форма за варненци открива резултата в 15-та минута. Не бе изминал и четвърт час от началото на тази среща, а атаката на Черноморе бе страхотна и заслужаваше да завърши с попадение. Дами и господа, носителя в финала за Суперкупата на България за 2015 година е Черноморе. Какви ще са следващите редове от тази история, зависи от всички нас. Едно е сигурно. Черноморе ще го има до тогава, докато поне едно зелено-бяло сърце продължава да топти на тази планета. За честта на Варна.